K15! Уши една само ако се десево, еве на троицата ви кажувам. Само ако се де супаве правам ците. Те много коцки ще направят. Добър ден. Вие тия майстор ще ти кажа за петли, ще е тата мат тук, кокошка, он, който ти нанаде тук, това не е видена работа. Много хубави петли разбираш, Ами много. како не, много хубави. Фантастично нещо. Види ги, не знаеш, ма Петър не мисли ли о мисурене в нея. Добре, ти за продажба тук на го изложмен салон, това не го гледай ваше, го гледаш ти тук, това Каква продажба бе? Не чу да ги гледам бе. Много хубави шарени ми са зод, така говориш, разбираш. Гледай го, цел се треси. Не ли е срамота, бе? Абе, Петъл първо се знаеше, бе, като ще излезе, като си изкоча перче на гумното. Петъл си е Петъл, бе. Петъл, ако не си изкоча пор на гумището, ако не е Петъл, не е Петъл, това е кокошка. Имаш право. Днеска Петли остана, само уж политиката имам, разбираш? А вие шо се гледай ги труди? Срамот. Срамот. Троица другарчиня, коалиционни партнери, още се извадя измежду себе. Пак, кой да бил, кой да одал амбасадор, пак как се вие французите па налед да се сторате, он ми посака един Петъл за този европски пренес да му пратам. Очите си извади, кой да оди. Това е домашно възпитание, това не сте крив. Тук Вай, ако не е доспитан, не знае, тук види сега как се поднашат, какво да не се познават, а тройца другарчина, ще вика майстор, заедно се пораснали. А аз да ти кажем, Петъл на гумното, ако не запее тая кокошката, не е Петъл. Така ли, майсторе? Срамота, що да ти кажем, кажеш, кой да го пратиш, айде. Ево, вие не е злоупотреба, знаеш какъв Петъл беше? Класика. Петъл! Вие на старо глупам ти го дай. Добре, що разбираш да... Що са толкова различни? Как що са различни? Вие гледа го как ви има. Одна му се гледа, линията гледа, одна се гледа от он има. Друг дрес носи, бе. Друг дрес носи, он муслимански сорта има. Он знаеш що прави? Оджета пред да пее, 3 минути пред него, он го пътстоя, оджета трябва да пее. И аз и с него се гордее, и с вие се гордее. Нищо. Вие ба, що да ти кажем? Мене с некой нов фотка изпада се некой будист. И що е това, разбираш, будист? Това е... Ги буде нас събавили от 4 сата, да не може да спие човек с този. Ние едно време, разбираш. Не, сега това не е ваша работа, оди ви седни, не почнете. Извини, ще прекина. Ваква работа, ще викаш той от 4 сата, ги буде, тай мора да е швейцарска раса, тия са нови, тия сега го курдисуиш от 4 сата, аз учител, така? Да, бре, блажа. Слушай, го курдисуиш от 4 сата, у годината 2 минути, ако казвам, ти много се добре. Що читаш ти, бе, разбираш политики зала, оди баща е спремна там, курдисуете ви ядите и аз... Газта е много гостоприемлив, да знаеш, фала майсторе. Защо бе, задния шанса ти беше да те пратиме само, да те видя свет, да се покажеш. Защо го направите го? Блажа, разбираш, ти ме познаваш мене, ти знаеш, ти имам много така случаи в живота ми си има дешаване, това не са анекдоти. Това са случаи, ще са много яки по съдържина, имат поента, разбираш. Не са много смешни, да ме гледай много смешни, са много яки, разбираш. Ти знаеш жена ми е ненормална жена, луда жена, злобардовци жена, разбираш. Види, у приватен живот аз не се мешам, съм ти кажал. Аз ти кажал на тебе, сме близки, аз нека да говорим пред тай там, преска. Ой, дела на Шнайдер, молям ти се. И тай шиене кое сако тамо, кадрирано, шо знам какво било, разбираш, и запдала подпуки от чинчила сака, разбираш. Шо лафи? Абе не ми се одеше дома 2 недели, разбираш. Това жена ти не е нормална, бе, дека чинчила да женедеш ти. Аз ти кажувам подпуки от чинчила сака и шо да правя, мога да ловам чинчили. Аз сам не се лови чинчили, ти знаеш, ти словджия. Ай, погоди кой вземах. Со мене да ми правя души. Браче тегли горчето. Баш, разбираш, ти знаеш, че си пръв, шо погодил. Сите мисли, аз операл съм бил. И одеме с глигорче, разбираш, ловеме чинчили, уловихме 200, разбираш, изпоте пахме ги сите. Маме, дека на дота. Ще ти разправяме едно време на мене, до тука ми доваги, разбираш, и аз седно викам, глигорче, пауза. И седнахме, разбираш, тука Софра имаше местни навести, богато така, от и ние си носиме храна. И он ми вика, брат, шо е работа с тебе? Нека слушай господино, ако сака, разбираш. Брат, шо е работа с тебе? Аз викам, слушай, до тука ми дойде. Ки уловим уши на чинчила и она, ако нема подпунки, веќе не факем ни чинчила, ни буто, разбираш, до тук ми дойде. И ти, че ми кажеш, вие анекдоти не имали съдържина, вие били смешни. Бате, беля, бате. Добре, разбираш ми се. Кастници отнемат, моя домачинска куча, самите са не, кастници не са самите. Не, хубаво лепчето, хубаво да си кажем. Ако те салата ще направим, мислям, ако има потреба. Има салата? Не има салата. Ще направим сега. Ти него също човек, ако има потреба, ако няма потреба, шок е носа. За 15 минути сега че втасат, че се озреят пътежаните при край с веко. Ни на гостите,
Ходит гоша, ако има потреба, мислам, накрая ти кафе му даваме, не е никакъв проблем. И аз ако си късател, няма да го донесам коковчето. Ке- Що сега? Я уши малко от лева, че каснал ти много убав лево, вие Много, много убав Кошката тук, шо я Много. донесеш, не е проблем, разбираш. Много. Слушай, дай ти да слушаш се. И аз да ти кажем на дозелка сега. Молим те, вие може да му Он тегне е по много майка духовит. Он сега како Слушай, немoj да ме декласираш сега, така слушай. Како ќе смешташ ти слон у фики от 3 потеза? Де кажи ти? Колко? У 3. От ти майтъпджия, я, дете е така. Да кажи ти, разбираш. Слушай сега. Да кажи. Слоно тук е, разбираш. Отваряше вратата, тураш го слоно, затваряше вратата. Разбрали бе? Ама трябва да ти текне бе. А те питам и аз тебе сега нещо. Как сте този лебот, първо? Иди ти. Ако дойде за лебот дом, че иначе го знам коковчета. Не да знам коковчета. Виж, от домакин човек, Коковчето да ви... Още не сме изделени половина лепон кошката. Че днес кокошката не е много да бутиш. Тук да те питам и аз тебе. Е. Как ки туреш жираф у истото фичо 4 потеза, разбираш? Ай, кажеш, разбираш. Как ти? Как ки туреш? Отваряше вратата, вадиш го слона, тураше жирафата, затваряше вратата. 4 потеза, разбираш. Ево коковчето! Разбираш. Ево коковчето! Айде коковче! Къви коковче, айде! Айде изтреби маста! Все ще направи сега, знаеш какво? Метла е в нея! K15!